Трябва да му махнеш разните дрънкулки по него, да се пореже. Тя за жертва го смята. Как му скочи? Почна да го... картон да го махнем. Да. Да не се пореже. Ето, мама и сила ловува еленчето. Браво. То там и топчетото, суровчицата и как тръшване отгоре върху. Сиба. Скочи в размер. Обаче, Щом се надигнеш, му откъсни дрънкулките. На всякакви играчки, всички. Защото те са много режещи тя. Ние друг път не съм виждал да си играе с точно това еленче. Не реагираха. До сега. Подушилха го. Сега е в игриво настроение. Изведнъж, може би като се... Поглади, потъркахме, хубаво погладихме. Настроение сега. Дойде настроение, кеф, така. Айде стани да откъсна.